За първи път в подбалканския град Сопот бе представен непопулярен и доста атрактивен начин за приготвяне на кафе. Организаторите решиха да направят това в изградения комплекс около лифта в града, заради висококачествените характеристики на водата и природосъобразните условия, които предлага базата там, което според експертите е в основата да се приготви хубаво кафе. Кафе от Етиопия, Нова Гвинея и Доминиканската република бе приготвено по уникалния японски метод сифон. За разлика от традиционните за България начини за консумация на ароматната напитка, тази техника прави кафето по-здравословно за употреба, защото запазва етеричните масла в него. Без варене, само с топла вода и вакуум. С кафето се връща всъщност пак там, където е водата. Няма пластмаса никъде, стъклено е цялото. По-полезно от някои видове капсули, например. За добрия резултат при метода сифон, отрешаващо значение е качеството на използваната вода. Затова организаторите на атрактивните дегустации избраха подбалканските извори над Сопот. Ние сме направили проби и смятаме, че се получава много добре и точно това искаме също да представим, защото кафето е едната му част, всъщност, нали, представлява кафе, нали, която ние имаме, а другата е всъщност вода, която е много важна за получаването на правилната напитка. Дегустациите събраха любители на хубавото кафе от цялата страна. Друго, което ми направи силно впечатление, като част от дегустацията, храната, която беше поднесена, заедно с кафето, имаше здравословни закуски, бисквитки с ядки, с кафява захар, кекс също така, имаше домашни сладка. Кафето може да е удоволствие и полезен навик. В това се убедиха всички участници в дегустациите, а когато се съчетае с красива природа, преживяването става незабравимо.